Толкова съм некадърен, че чак сам се ядосах на себе си, но за това малко по-късно. За къси ногти в повечето случаи избирам да работя с база, защото е много по-лесно и много по-удобно. И сега ще ви покажа пробазите на Коди. Цвета, който използвах е 27 и за тези бази какво мога да кажа? Всички от вас, които обичате течни продукти, много нисък вискозитет, това е вашия продукт. В тези бази само трябва да поставите материала и той сам отива там, където е необходимо. Като разбира се, много важно трябва да си втриете добре подложката, така че да не се олее в кутикулна зона. А защо съм некадърен? В началото, както видяхте, направих супер много балончета от рязкото взимане на самия продукт в бутилката и се получиха тези балони, но за щастие те се спукаха супер лесно. За да подсиля ефекта, реших да използвам цветните топове на Коди и мисля, че резултатът стана много красив, но накрая направихме и една бърза салонна декорация. Боичките Sweet Magic ги познавате от Master Beauty Box, бяха в едно от нашите издания и аз много ги харесвам, затова реших да ги ползвам за тази декорация, защото става супер с един щрих хубав дизайн. Като го направих в два слоя, първи слой го направих с четка, защото става по-гладко, полимеризирах и след това повторих с малко косъмчета от четка за кутикули, за да стане по-грапово. И накрая размих гелова боя, извинете, с топ безлепкав слой, за да мога да направя тези точки от бялото. И това е крайният резултат. Надявам се да ви харесва. И напомням, че може да си вземете продуктите на Коди с отстъпка на сайта mynails.bg с моя промокод CHRIS15. Супер свадурски стана този маникюр.